Там не е високо. И аз да ида до там. Ей, сега почвам бачко ходене. И аз. Чакай да снимаме да видят какво е. Ой, тук има ли нещо? Махни ни пипа и да няма ток нещо някъде, че има лампи свечещи. Айде давай напред да излизаме. Аз ще им снимам, те ще видят.